В най-старото варненско училище Свети Кирил и Методий се гордеят, че именно в техния двор се е провела първата игра с истинска футболна топка у нас. И сега децата тук спортуват активно, а в началото на тази учебна година всички се включиха в Деня на спорта в училище. Празникът е част от училищния календар и запознава децата с спортове, които не влизат в учебната програма. Традиционно го правим есента, понякога повтаряме и през пролетта. Тази година обаче новото, което сме направили, е да го съчетаем с Деня на спорта, който е световна инициатива. Сдружение БГ Бъди активен и образователните институции у нас вече 10 години организират най-мащабното спортно училищно събитие и провокират у децата интерес към спорта не само като към учебен предмет. Часовете са достатъчно, стига да се провеждат правилно и да има подходяща спортна база, което за жал знаете, че не навсякъде е така. Един учител по физкултура може да използва допълнителни часове, които имаме. Там може да се провеждат като туризъм, като различни спортове. Тази година най-голям интерес предизвикаха варненските акули, които разказаха и показаха как се играе американски футбол. Доста по-сложено това, което хората си мислят, доста доста по-компонентен. Имаме много мислене, много тактика, много стратегия, физическата част на последно място. Със сигурност изглежда страшно, но истината е, че сме добре екипирани. Като за начално ниво имаме флаг футбол, който е без екипировка, там е бягане и подаване на топката. Той е идеален за подрастващи и за деца. Децата от училищния отбор успяха да впечатлят с уменията си капитана на футболния Черно море Даниел Димов, който събра и най-много фенове като посланик в Деня на спорта. Като посланици ние апелираме да спортуват повече децата, защото това са емоции, това са радости. Виждате, че при тях всичко е чисто, няма задни мисли, така че пълна подкрепа към тези младежи. Като част от спортния празник в училището си се върна Калина Русева, вече като треньор, който да покаже на днешните ученици как започват и най-великите в тениса. Първото нещо е да образоваме децата от най-ранна възраст, да ги научим на дисциплина, на отговорност. Тенисът създава тази дисциплина и най-важното е да ги научим да се социализират на корта и извън него. Правим всичко възможно с нашите учители, да подготвяме нашите ученици, да развиват своите умствени умения, своята интелигентност и познания във всички науки. Но не можем да подценим и тяхната физическа активност. Училището може да се похвали с много шампиони. Тодор, например, е пловец. Донесъл съм медали от различни състезания. Тези двата са от държавно състезание. Спорта ме кара да се чувствам добре, разпускащо е, приятно е и е добре за здравето. Лесно ли се съчетават плуването и ученето? Да, не е трудно. Какво трябва да прави човек, за да може да успява и в двете? Трябва да полага желание и да не се отказва. Откъде са тези медали? От републиканските по баскетбол и от други турнири. Защо е важно да се спортува и хубаво ли е да се спортува? Според мен е важно, защото развива физиката и здравето. Искаш ли да станеш футболист? Да, искам. Какво трябва да прави един млад спортист, за да стане добър футболист? Да тренира много усърдно. По колко пъти на седмица? Всеки ден. Лесно ли се намира време за спорт, когато ходиш на училище? Не. Може да намериш време, ако си организирам. През лятото имам по 3 тренировки всеки ден. През учебната година всеки ден по една тренировка. Но сега в 7-ми клас, вторник и четвъртък имам уроци и само по 3 тренировки ходя на седмица. Това се възпитава първо в семейството и после от нас в училище. Той ни учи на дисциплина, на самоконтрол, на стремеж към победа, на много неща, които иначе няма къде да научим. Естествено, че личният пример е най-добър. Когато родителите са спортисти и спортуват, те учат децата си от малки и техните деца спортуват. Когато спортът е начин на живот в едно семейство, децата продължават да спортуват. Има доста примери в нашата спортна гилдия, така че има пример, на които да подражават. Най-важното, това, което трябва да се поставят сега, са мечти и да ги следват. Колкото по-големи са те, толкова по-добре за тях, за да могат един ден да бъдат бъдещи. Стоичков, Бербатов и всички най-големи наши спортисти. Родителите са много важна част от обучението във всички спортове и учителите също. Спорта е здраве, това е най-голямото клише, но наистина
Спорта развива толкова и ума, човешкото тяло, мисленето. Не всичко е физическата сила, наистина много често аз занимавам с други спортове, наистина това, което ми е дал спорта е дисциплина и воля.